И какво става, хора? Добре дошли в моя канал и днес ще играем в Fortnite. Не забравяйте да събудите и стоят по един лайк. Съжалявам, че отдавна не съм качвал. Ето как това са ми скиновете. Като цяло всички безплатни и от квестове, така че нека започваме. Battle Royale тук играем. Към новия сезон, чапта 2. Аз ще играем чапта 2. Да видим са го върнали. Дайте да видим кой ново има в шопа. Така, ами не са върнали. Та... О! Тази свирка между другото много кефи. Так, с кой сезон е? Напишете в коментарите някакви чаленджи, какво искате да качвам. Пишете. Както виждате, съм с по-добра видеокарта вече. Снимам една идея по-хубаво. Не е лак, не е такова, вижте. Мисля, че е добре. Така че решавайте. Да, тук не може да се чупи. Интересно би дали са върнали да не мога да се хиламе на едно място. Все малко ще го пробваме тъй. И ето го има мапа. Както виждате, аз съм играл малко. Плезан парк. Ай ще пая на Плезан парк. Старата локация. Най-добрата. Едно време. Ама е по-бързичко да пада. Искате ли? Добре. Другата игра ще кацаме там. Аре, играта на лица по-бързо. Така. Който се чуди 3D ми е на... 3D-то ми е на 69. Да. Защото дя знам. Не мога да поддържа по друг начин, иначе ще почне да ми лаги и OBS направо ще стане на... Да. Така че... Аре, брат. Ще добре 70-80 FPS. Сигурно ако кацам ще се подобри, я да видим. Сега, аре. Добре, 100 FPS и поддържа. 128 FPS, добре. О, на момента настъпи. Може бе. Защо така бе? Мислиш, че няма да може между другото. Добре, ще взема. Тук помпа. Къде ще паниш, ама? Добре. Първият фрилкил, виждате ли го, хора? Първият фрилкил. Има нещо да отнеме. Пистолет. С пистолет не мога да го направя. Чиста, горе-долу. За сега. Още търпваме друго оръжие. Ако усещам, че как ще ме убият. Оу! Добре. Гледай как ме кемпи, бе, лудака. Спокой се, брат.
Гледай как ма кемпи, бе, брат. Видяхте ли го, хора? Знаеш как ме вземе? Ти... Не, бе, чакайте, хора. То пак той. Не се слага. Ой, брат. То ако беше някакъв много добър, директно в лица ще ме прибиваш. Дай там се стрелят. Оп, видя го. Ще се взели снайпа. Кидай го, бе, брат. Цак! Къде сте, момчета? Къде сте? Между другото, оръжие горе-долу добро, ама... Да я знам. Ще го взема, да я знам що. Да има просто да го взема. Так. И така, хора. И така, хора. Тя знаете, ще го сяде. Сега да съберем малко материал. Като цяло е скучно за сега. Айде да отидем там. Да видим какво ще стане. Какво стана, бе? Добре. Ти какво е? Камък някакъв. Те са 8 човека, 4 кила. Дай тази игра да ги разбием, хора. Тук едвам, защото на тази локация не са ходил, нали? Не за друго. И да видим какво става, какво не става. Първата игра палме по средата, знаете, момчета, тук е малко много скучно. И момичета. За толкова много ли бих път? За една сграда, човек. Яко се от тук. Робище. Оп, оп, добре. Къде си, брат? Охо. Не, бе, брат. Изчезна наша, бе. Майко, гледай сега. Не, бе! Майко! Има още някакъв ли, бе? Което се момче. Ще да го направя по-бързо, ако ще да бъде по-добре, ама аз като съм. Като цяло няма нищо. Много често, къде си е, така гледай го. Добре, къде да ходим? Някакви бутаци ми се падат между другото, бе. Ребут, опа! Что гледайте сега. Добре, брат. Сега. То се криш, бе.
То наши да не може да ме оцели. Представете ли какви путаци ми се падат? Че ще е провал, ако не направим Виктори. Добре. Аз ще го изпеем едното. Ай, па не съм мора да биш от. Ех, стига, брат. Буквално зоната къде е? А, не сме си в зоната, добре. Бе, може да отидем Плезън парк или... Ай, ще отидем на Плезън парк, там не е близката локация. Може там да има много хора. Ние ще бяхме пак, ама. Или да отидем на той. Тук някой идва. Оп, тук някой е стрелял. Добре, сега ще видим. Какво правя и аз, бе? Аз ще не мога да строя, бе, днеска. Какво става? Охо-хо! Къде си? Излез. Няма кара да ходя. Охо! Видяхте ли хората в снайп? Оп, гледай сега. Гледай така. Къде? Биха ли го? Просто биха. Стой, брат. Стой. Приятел. Там нещо се строи. Да. Така. Къде ще мислиш? What? О, брат, защо е?